Ленчето хванахме. De god kilt ook hier aan. Papa, ще нашата е разходка. От кейчето, което е някъде там до колите паркира. Това е красиво и зареждащо. Моята разходка по океана. Искам да ви покажа. Много е хубаво. Аз продължавам напред. Няма скала, с скала да си приличат. И не мога да спра да снимам. Невероятно. Почти съм на края. Много е красиво. Това са странни неща, които ние не знаем какво е, да? Си е нараме.